без прокрастинация, без разсейване, само последователно действие към целите ти. Дисциплината не е нещо, с което се раждаш, тя е умение и се тренира. Днес ще ти покажа как точно става това чрез Лотос метода. Това е проста, но силна система, която ще ти помогне да останеш фокусиран, да спреш лошите навици и да изградиш самоконтрол, на който разчитат успешните хора. Ако си започвал силно, но си губил инерция, ако си се борил с постоянството, този метод е за теб. Остани до края, за да разбереш как да тренираш ума си за дисциплина. Първо, нека изясним едно нещо. Дисциплината не е мотивация. Мотивацията е като искра. В началото е силна, после угасва. Вероятно си го изпитвал. Поставяш си цел. Няколко дни си надъхан и след това вече не ти се прави. Това е нормално. Причината е проста. Мотивацията е ненадежна. Тя зависи от настроението ти, от емоциите ти, от деня, но дисциплината е различна. Тя не се интересува как се чувстваш. Тя те движи напред, дори когато не ти се иска. И точно за това истинският успех не е в това да работиш, когато си вдъхновен, а в това да се появяваш всеки ден, независимо от всичко. Как тогава тренираш ума си да бъде дисциплиниран? Тук идва лотос методът. Той е вдъхновен от лотосовото цвете. Лотосът расте в кална вода, но не остава в калта. Той се издига над нея, чист, недокоснат. Независимо колко мръсна или хаотична е средата, лотосът продължава да расте. Точно така работи и дисциплината. Независимо от разсейванията, изкушенията или трудностите около теб, ти се учиш да се издигаш над тях. Лотос методът има 4 етапа. 1. Корен. Менталната основа. Всеки лотос започва от корена. Без здрав корен няма растеж. Същото важи и за дисциплината. Първата стъпка е яснота. Запитай се, защо искам да бъда по-дисциплиниран? Ако причината ти е слаба, дисциплината ти също ще е слаба. Трябва ти цел, която да те държи стабилен, когато стане трудно. След това поеми контрол над средата си. Може да мислиш, че всичко опира до воля, но средата има огромно значение. Ако телефонът е до теб, ще се разсейваш. Ако вкъщи има junk food, ще го ядеш. Най-лесният начин да бъдеш дисциплиниран е да махнеш изкушенията преди да станат проблем. И накрая започни малко. Не променяй целия си живот наведнъж. Започни с дребни навици. Ставай 10 минути по-рано. Направи едно лицево опиране. Чети 5 минути. Тези малки действия създават инерция, а инерцията изгражда навици. Второ стъбло – самоконтролът. Лотосът расте висок, дори когато водата е кална. Така трябва да работи и твоят самоконтрол. Каквото и да се случва около теб, ти трябва да управляваш действията си. Един от най-ефективните инструменти е правилото на 5 секунди. Когато се колебаеш да станеш от леглото, да започнеш тренировка, да се фокусираш върху работа, броиш 5, 4, 3, 2, 1 и действаш. Това спира мисленето и те вкарва в действие. Друг важен принцип е отложеното удовлетворение. Да избираш дългосрочния резултат пред моментното удоволствие. Отложи проверката на телефона, отложи този снак. Колкото повече тренираш чакането, толкова по-силен става самоконтролът ти. Трети, цевтеж, дълбокият фокус. Когато лотосът стигне повърхността, той започва да цъфти. Тук вече говорим за фокус. Истински дълбок фокус. Един от най-добрите начини за това е ТНАТНАР. Time blocking. Вместо да работиш, когато ти дойде, определи конкретно време за дълбока работа. Изключи известията, прибери телефона, работи без прекъсване. 4. Разцвет. Дългосрочната дисциплина. Лотосът не цъфти само веднъж. Той продължава да живее. Последната стъпка е да направиш дисциплината част от живота си. Най-добрият начин е да следиш прогреса си. Записвай как се справяш всеки ден. Дори да изпуснеш един ден, не допускай това да стане 2, върни се веднага. И най-важното, промени начина, по който мислиш за себе си. Вместо да казваш, искам да бъда по-дисциплиниран, кажи, аз съм дисциплиниран човек. Когато идентичността се промени, действията я следват. Какво да направиш сега? Избери един навик. Само един. По-ранно ставане, повече четене, редовни тренировки. Следващите 7 дни приложи лотос метода и напиши в коментарите кой навик изграждаш в момента.